Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на играта с инцидентите. Първия път ви хареса и затова ви казвам добре дошли на втори епизод. Разбира се, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сейте всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, да видим. Това тук с падналите дървенца го минахме. Оле-ле, имаме инцидент на сняг. Така, като гледам, някакъв пикап добре се е изтърбушил. И тези тук стърчащи колонки най-вероятно са наранили шофьора. Оле-ле! Ленинградска я област, Русия. 4 март 2021. 2:20 на обяд. Олег Игнатиев. Ще бъда аз. А Лесия, тази е дъщеря на Игор Мишкин. И Игор Мишкин. Баща й. И Вадим Круглов са нашите жертви. Окей. Това изглежда интересно. Започваме симулацията. Опаля. Това съм си аз, карам си, я, радио, навигация, на руски, окей, постарали са се. Мале, каква мъгла обаче. Тук правим десен завой, бай. Ау, всъщност не е в дърво. Оле-ле. Гасим колата, ей, там са се смазали. Така. Първото нещо, нямаме сигнал. Лошо. Добре де. Навигацията защо не ми дава да... видя къде се намирам. Предния път ми даде, явно е друга колата сега. Имам сериозен проблем. Тук картата изтрита. Добре, как аз ще се обадя на... пак няма сигнал. Помощ! А там не ми дава. Опитвам се да хвана сигнал от някъде. Направо да взема и аптечката от колата. Пожарогасителя все още не ми дава. Мале, те мен ще ме сгазят, аз ще си замина. Оле, не майко, ненормалници такива. Добре. Поставям го. И... предлагам да се взема първо с тези тук, защото са по-близки. Са доста смачкани. Така. Това е блокирано. Тук са двама. Блокирано. Много лошо. Част от къде мога да вляза в тази кола? Блокирано. Ми тия са пътници, аз какво да кажа? Си заминат хората. Опа! Някой тук още му падна кръвта малко. Я не ми свири, бе, ненормалник. Да видим какво става тук. Това сте мога да се свържа с... добре, бе, би трябвало това за емърдженсито да имаш достъп навсякъде. Я? Този има сигнал. Супер! След тиха се ще дойдат. Това е блокирано. Чакайте да извадя ключа. Така. Да, спокойно, спокойно. Няма да ме сгазят. Това е изключено на тъз кола. От тук е блокирано. Окей. Да внимавам да не ме сгазят. Има ли шанс аз да умра? По-добре да не разбирам. И тогава направо да идват с катафалката. Я да взема това. Тук отзад нямам нищо друго полезно. Така. Е, те ми казват какво да правя ли, бе? Спокойно.
Не мисля, че съм такъв ретард. Така. Преди не ми позволяваше тия да ги мърдам. Така че стигнахме до някакво развитие. Взимам това. Добре, сега да ги проверим. Трябва да оставя пожарогасителя. Трябва да открия кой е в най-лошо състояние. Чакайте да сложа и двете слушалки. Без съзнание. Да му свалим колана. Да му изправим това. Врата. Диша човека. Така. Това прозорец не го свалих. What? Да не би да се вдига сам. Да видим бабето. Дишаш ли, бабе? Дишай, бабето. Добре, тия са живи. Остана само един в другата кола, обаче аз мисля, че там бяха двама. Ало! Имам само един триъгълник, за жалост. А, един е, окей. Сядам от тук. Яра, те чуем и тебе. Ооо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 
И този диша. Ама според мен този е най-зле. Така. Не! Еднакво зле с бабето! Какво ще правя? А сега да си проверя локацията. Ако тука не може да я проверя на тази кола. Не мога. Много, много лошо. Бабето си заминава. Тя ще го превари. Да, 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 сети се, браво. М10. Трябва да ги предпази от студ. Добре де, на този не ми дава да му помогна. Еми бабата ще си замина, аз какво да направя? Ама то всички ще си заминат. Така. Леле! Еми то ще спасим бабата, май няма да успеем. Тя е на буквално края си. Ехе, тя почна по-бързо да мига. Замина. Ама той още се... Failed. Out of time. Олеле! За какво беше тоя триъгълник? Да го слагам... При положение, че пак ме газят. Тъжна работа. Ама кеви, как останалите си продължават напред и не помагат? Щеше да бъде много по-лесно, ако някой друг също ми помагаше. Така, дано мога да го сложа в колата този. Добре, мога. Лягай! Добре, деса, как да помогна на бабата? Как да им помогна? Не, аз наистина нямам идея. Затворих вратата и... Вече пише, че двама са протекнати. 2 от 4. Някой да не пропускам? А,
Майко мила! Трябвало е просто да затворя колата. Еми чакаме! Бърза помощ! Ало, ало! Ихи, тя като знам колко бързо идва, те ще заминат нашите. Стоп! Стоп! Ми аз ще вляза на топло. Си подремна. А, ето ги. Е, анимация. А така, сега трябва да имаме 6 следи. Аз си мисля, че... Охо... Така... Това е спирачният път. Тук имаме още... Бум... Най-накрая са спряли и пътя. Май трябва в другата посока да гледам. Мауи, мауи, мауи. Този как е стигнал до тук обаче? Така. И последно. Няма последно. А, това е. Добре. Сега, трябва да ги подредим. Така, първо е станало това. Изгубило е контрол, докато е сменял лентите. Това е на пето място. Ето така. Набил е спирачките и това е заключило четирите колела. Накрая се е ударил. Тук се удрят, след което този се завърта и се удря в дърво, а пък този съответно овладява колата и завива към паркинга, само че тук блокират колелата и се удря. Да видим. Браво, успешно! Жив дядо! Игор не умира никога. Бабата, и тя е жива нашата. И този пич, който прилича на затворник, който си рисува веждите. Да видим как е станала цялата ситуация. Мани... Как всички изведнъж... Леле, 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 добре. Колкото и тъжно да изглеждаше накрая, беше много смешно. Ами хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако искате да гледате следващата сцена, възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете нещо долу в коментарите, като съвет или така нататък. Па, имаме 3 нови случая, така че изцяло от вас зависи кога ще ги видите. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!